всичко свързано с местна коалиция. Ще се даде възможност да се регистрира местна коалиция, като се изброяват партиите и формациите, които подкрепят и формират тази местна коалиция. Без да се изписва наименованието, както до сега беше практика, като местна коалиция за бъдещето на Несебър. Това е формата и начина да знаем кои са партиите, които подкрепят и формират тази местна коалиция, но да ограничим възможността за тези корпоративни и икономически коалиции, които се създават на местно ниво. Социологическите изследвания, това вече не е тема и ние сме ви информирали и миналата седмица. Кампанията, предложението, което беше за 21 дни, има партии, които имат желание кампанията да бъде 30 дни, ще остане 30 дни, както е до сега, а всички партии и предизборни щабове ще са в правото си да правят кампанията 30 или по-малко дни, колкото те преценят, че е добре да бъде направено. Темите, свързани с задължителното гласуване, това е текст, който е приет и в момента това, което се обединяваме около решение, е да бъде направено в 2 последователни национални избора, 2 дерегистрации. Това, което сме го съобщили и миналата седмица от един избор. Примерно да речем дали ще бъдат президентски само, дали ще бъдат еднакви по вид. 2 национални еднакви по вид избора. Това, което мисля, че другата тема, това е свързано с гласуването в чужбина. Имаше много сериозен дебат. Ние ще търсим допълнителен консенсус и съм убеден, че ще можем да постигнем действително решения, които да бъдат от полза за българските избиратели и да гарантираме изборния процес. Референдумът, това, което ще стигна до решение, е в преходните и заключителните разпоредби да бъде от правомощията на президентската институция, която да решава по събраните подписи и по решението, което има в парламента, да се насрочва референдума и не е задължително да бъде и с национален избор, но не е и задължително да бъде отделно, така че това ще бъде от компетентността на президента и на президентската институция. Машинното гласуване, знаете, че то е въведено експериментално в сега действащият изборен кодекс, само че там е записано до 500. В момента министър-председателят е възложил на министърът на икономиката да провери какви са техническите възможности и да бъде въведено за 500 и не по-малко, и също така да бъде търсен вариант и за за машинно преброяване. Защото знаете, че в момента имаме само машинно гласуване, сега вече говорим и за въвеждането експериментално на машинно преброяване. Въпрос към вас, господин Цветанов. Стоян Тричков, Радио К2. Да, много.